Знаете ли какво означава малнутриция? Виждали ли сте болезнено слаби хора и какво сте си помислили тогава? Различни заболявания водят до малнутриция или иначе казано недохранване. Такива са някои видове рак, инсулти, бъбречни болести, парализи и муковисцидоза. Знаете ли какво е муковисцидозата? То възниква заради генетична мутация и засяга целия организъм. Хората с муковисцидоза почти винаги са много слаби и колкото и добре и пълноценно да се хранят, тялото им остава слабо и не могат да качват килограми. Понякога са толкова слаби, че състоянието им става живото застрашаващо. Има начин как да се преодолеят тези проблеми. И това става с набавяне на специални медицински храни. Те обаче са скъпи. Едно шишенце струва над 7 лева и стига до 12, а понякога са нужни по 2, 3, 4 шишенца на ден. Но до момента Здравната каса в България не заплаща медицинските храни за домашна употреба при хора с малнутриция. Съвсем скоро обаче това ще се промени. Благодарение на усилията на родители, пациенти, на лекари, експерти и пациентските организации, които повече от една година работиха здраво с Сдружение Общност Мостове и Национална мрежа за децата от 2024 година, Здравната каса на България ще покрива тези специални медицински храни за деца и възрастни, включително и за всички хора с муковисцидоза с нужда от такива храни. Това видео е част от информационната кампания на Сдружение Общност Мостове в Международната седмица за повишаване на осведомеността за състоянието малнутриция или иначе казано недохранване. С малки стъпки можем да постигаме големи неща, защото заедно можем.